توزع اليوم عبر الوسائل الإعلامية بيان صادر من داعش. بيان داعش هذا خوش بيان. شو يقول البيان؟ تجنيد العالم، تبرعات، تتوقع كذا يعني؟ جمع سلاح، عاوزين فلوس. أنا أقول لك شيء. الدولة الإسلامية في العراق والشام. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد تحرير ولاية نينوى وترحيب الأهالي بإخوانهم المجاهدين والفتح العظيم وهزيمة الجيش في ولاية نينوى وتحريرها، وبإذن الله سوف تكون هذه الولاية مستقر للمجاهدين ومأواهم، وبذلك نطالب أهالي هذه الولاية. شو تتوقع؟ شو تتوقع؟ سمعوا بيان داعش، بيان داعش. شو يبون؟ جمع سلاح، فلوس، يبون مناقصة القرود ب4 مليون، يبون مناقصة. أنا أقول لك شو يبون، خلكم معي. نطالب أهالي هذه الولاية بتقديم النساء الغير متزوجات لكي يقمن بدورهن بجهاد النكاح لأخوتهم المجاهدين، ومن تخلف سوف نقيم عليه الشريعة وتطبيق قوانين الشريعة. اللهم قد بلغنا، اللهم فاشهد. أعطوني تقرير النكاح. Обвинение за връзки с Ал-Кайда. Станах член на Ал-Кайда в 10-ти клас. Посещавах религиозни уроци в джамия в град Букамал. Имаше един шейх, който идваше от Ирак и ни преподаваше тези уроци. Те бяха свързани с организацията на Ал-Кайда. Той ни убеждаваше, че този, който не е с Ал-Кайда, се смята за неверник. Първоначално бяхме 10 момичета, после станахме много повече. Той ни каза, че трябва да правим секс с всеки, който е от Ал-Кайда, и че това е позволено от религията, позовавайки се на цитати от Корана и изказвания на пророка Мохамед. След като свършиха уроците и се случиха събитията в Сирия, започна и джихадът на момичетата. Аз правих секс с брат на едно от момичетата и с други мъже. 2 от Либия, 1 от Тунис, още 1 от Мароко и 1 от Египет. После бях с турчин, французин, след това с още 2 мъже от Саудитска Арабия и Катар. Правихме го всеки от членовете на Ал-Кайда, който поиска, и вземахме пари по $300-400. Вкараха ме в една стая, завързаха ми очите и ръцете. За 12 часа се омъжих и разведох с 6 мъже. Това са графици с секс джихад, открити в база на Ал-Нусра в източен Дамаск, открити в база на Ал-Нусра в източен Дамаск, след като е превзета от редовната армия. Хареса ми идеята, че ще отида в рая. При мен дойде ходжа, който ме ожени с един от муджахидините. والله العظيم ما عندي تعليق. تعليق المشاهدين. استحي أقول التعليق.